мостова кула копитото. Как да се спасим? Как да се спасим? Какво да правим, за да оцелеем? Как почтените хора в България да се организират, за да спрат изтреблението, което свирепо и безскрупулно ги връхлита ден след ден? Този вопъл все по-често се чува днес на българската обществена сцена. Има как да се спасим. Стига да пожелаем. Отговора на въпроса как да се спасим стои натрапчиво пред нас всеки ден и всеки час. Но поради духовната ни неграмотност не разбираме какво ни казва Създателя на нашата съдба. Създателя на всичко и на всеки е определил какво ще е бъдещето на българите и на българската държава. Това негово решение е неотменимо. Неотменимо. За да спрем унищожението на българския род и България, днес ни е необходимо едно лесно изпълнимо действие. Това действие е синхронизиране. Синхронизиране на нашето съзнание с абсолютния вселенски разум, когото твърдите атеисти наричат информационно космическо поле. Исус Христос го нарича Отца ни, а пък гениалният Никола Тесла го нарича разумното ядро на Вселената. Все едно как го наричаме, за нас е важно от него да не се отричаме. Защото ако и той от нас се отрече, свирепа смърт от него към нас ще потече. За да влезем в разбирателство и синхрон с абсолютния природен разум, трябва да разбираме езика, на който той ни говори. Ако научим духовния език на нашия Създател, абсолютния природен разум, ще можем да разбираме какво той ни казва чрез символите си, в които се блъскаме всеки ден. Но или не ги разбираме, или ги приемаме като някаква шега. Или пък като някаква забавна кръстословица, която не сме съчинили ние, а някой друг, за когото не си правим и труд да разберем какво представлява този разум, който ни изпраща тези послания. Ето ви няколко кратки примера. Помните ли младото българско момиче Вероника, което беше убито в Търново? На 20 години беше съсечена с брадва в Велико Търново. Тя се казва Вероника Здравкова. Младо момиче, което би трябвало да продължи българския род, да роди деца за продължението на българския род. Зверски убита. Няколко дни след нейната смърт на морето се срути хотел Вероника.
Там също загинаха няколко човека. Собственика на хотела го сполетя леко съдбовно предупреждение. Беше изключен от неговата партия. Съвпадение, нали? На имената. Вероника Здравкова беше убита от убиеца Здравков. И след това в хотел Вероника загинаха още няколко обитатели или работници в този хотел. Друг един пример за присъствието на абсолютния разум около нас. Спомнете си за откраднатите 58 милиона лева от магистрала Хемус. След това, късо време след тази случка, при хотел Хемус в София бяха убити още две млади български момичета. Две млади жени, които също би трябвало да родят деца за продължението на българския род. Но бяха помляни от джип. Тежка смърт, не каква да е, а тежка. Хотел Хемус е съвсем близо, на един хвърляй разстояние до хладилника, където мястото в София, хладилника, където беше по същия начин с джип. Тежка смърт. В тежка смърт беше убит журналиста Милен Цветков. Но на хотел Хемус има много съобщения от абсолютния разум. Точно по диагонал срещу хотел Хемус се намира спирката на метрото Европейски съюз. А улицата между спирката на метрото Европейски съюз и мястото на удара, където са загинали две млади български жени, улицата се казва Арсенал, Арсеналски. Европейски съюз, Арсенал, хотел Хемус и две убити по жесток начин млади български жени. Ако ви е неприятно, че се говори за някакъв висш разум, който присъства, за Бог, за Отец, тогава се замислете защо съществуват кръстословиците. Те са човешко изобретение, но са създадени за да активират нашата мисъл, да ни потикнат към досещане. Досещане, постоянно досещане. Аналогично мислене да развият у нас. Като видиш едно нещо или като ти го кажат с една дума, ти да го определиш с друга дума. По същия начин действа и отца ни. Абсолютния разум, вселенския разум, разумното ядро на Вселената, космическото информационно поле. Постоянно ни потиква да осъзнаем неговото присъствие. Като овладеем езика на отца ни, ще можем да спрем новата смъртна заплаха, която връхлита сега България и българския род. Първата новина, която бихме проумели от абсолютния природен разум, космическото информационно поле, ако разбираме езика му, това е неговото послание, че имаме защитата му, имаме неговата категорична защита, когато следваме пътя, който той ни е определил. Само тогава.
бихме разбрали, ако разбираме езика му, това, което всички днес чувстваме и никой не иска да осъзнае. Бихме признали, че в нашето общество днес тече нравствена война. Преди всичко и във всичко и навсякъде, във всичките ни действия и постъпки, дори и във всичките ни помисли, тече нравствена война между българските благородни нрави и българските животински нрави. Бруталност, зверство, побой, убийство. Но всичко това се случва днес в условията на изострена емоционална електромагнитна среда. България ще бъде световен духовен център. Това е пътя, който Вселенския разум е определил за българския народ. Целият обществен живот ще бъде насочен към тази цел. България ще види бял ден само ако тръгне по този път. За да синхронизирате вашето съзнание с абсолютния вселенски разум, е необходимо да участвате в духовен ритуал на посочено от него място в България за осъзнаване на неговата повеля и приемане на пътя, който той ни предлага. Духовен ритуал за осъзнаване на неговата повеля и приемане на пътя, който той ни предлага. Това място се намира близо до град Белоградчик. За участие в такъв ритуал звънете на 0877 74 95 63 Емил Трифонски.